Сега че искам да оставиш два такива бургера да ги изпека. Ма те не са за бургера. Точно за той са. Аз ще оставя на това, не е за такова нещо. Точно за такова нещо. Ето, малко почна да мърда. Извади две, другите мога ги замръзя. Снимам го на видео. Айде бе. Чакай сега се намеря. Така да мърда, не че за колко снимам на видео, я. Трябва малко да помръдне. О, не го будите, бе. Добре. Айде бе, щакни с щипката. Штрака, той е толкова слаб, не ще да щакни с щипката, да я смятай. Аз ти казвам, трябва му вода. Штракна бе. Няма вода, нали ще го замразаем. И как ще го замръзиш? Трябва да го сложиш нещо. Не бе, си го сложим в фризера, не да го замрази, да го зашеметя. Няма го варя жив я. Чакай, ще го взема така. Го снимам по-нагледно. Сложила на щипката и го сложила в фризера.